Хората, живеещи на улица Хан Омуртаг в центъра на Русе, страдат заради бездействието на собственика на един от имотите там. Всяко лято в продължение на 4-5 години дворът на къщата, която е необитаема, обрасва до неузнаваемост и става развъдник на змии и комари. Освен това, в имота често пребивават бездомници, които палят огън и създават допълнителни неприятности на живущите там. Миналата година от тук излезе змия. Хората се разпищяха по улицата, по тротуара. В по-хладните месеци на годината, имам предвид пролетта, ранната, есента, късната, в дъното на двора има някакво разширение и там се бяха заселили кошари. И ако това може да бъде като туристическа дестинация за нашия град, да бъде поне в туроператорските карти. Съседите подават жалби в общината всяка година и от градската управа винаги откликват, като принуждават собствениците да почистят мястото. Въпросът е защо е необходимо гражданите да изпращат едни и същи сигнали за повтаряща се нередност и не е ли възможно проблемът да бъде решен кардинално в рамките на закона. Потърсихме за коментар по темата общинското ръководство. Оттам заявиха, че са запознати с проблема, който не е изолиран случай. За съжаление, старата наредба има пропуск, който ще бъде поправен в новото разпореждане за управление на отпадъците. Допълнението, което предстои да бъде прието, гласи, че при липса на реакция от собственика, общината ще почиства обекта със собствени средства и после ще търси компенсация за разноските си по съдебен път.